Добър ден, уважаеми зрители. В началото на тази седмица искам да ви пожелая добро настроение и, разбира се, приятни часове с нашето предаване. От името на екипа ви желая повече усмивки и малко повече пари в следващите 7 дни. Благодаря ви, че сте заедно с нас. Това вече е предаването Делници на телевизия Евроком, което излъчваме на живо. На живо можете да го гледате и на страницата Делници във Facebook, а така също и в YouTube. Очакваме и там вашите въпроси, мнения, анализи и коментари по актуалните проблеми, а така също и ако желаете отговори от нашите гости, можете да пишете и в YouTube, и в Facebook. Сега започвам с първия гост за тази седмица. Дано така да повлече добър крак, както се казва. Това е лидерът на АБВ, господин Румен Петков. Здравейте на вас и на нашата аудитория. Здравейте, господин Петков. Добре дошли. Поводът да ви поканя бе един брифинг, който вие вчера, на който вчера поканихте представители на мас-медиите и на който вие казахте, че президентът е длъжен да свика много бързо консултативния съвет за национална сигурност. Кое провокира това и темата на брифинга? Темата е изключително тревожен знак към България от страна на Европейската разузнавателна общност. 2017 година, съвсем накратко ретроспекцията, да, президента Макрон инициира създаването на Европейска разузнавателна платформа. Повече от 2 години се водиха много интензивни преговори сред страните членки, докато в крайна сметка се стигна до учредителното събиране на 26 февруари в Загреб. Загреб, защото да, там е председателството, Хърватия е председателстваща сега. И се създаде Европейската разузнавателна колегия, разузнавателна колегия на Европа. За съжаление, България не беше поканена сред учредителите. И това е само много... България или имаше и други държави? 5 държави членки, освен държавите членки, сред учредителите участват Великобритания и Норвегия, които не участват, както е известно, в Съюза. Но, освен нас, Полша, Словакия, Гърция и Люксембург. Сега не е наша работа да анализираме защо другите страни не участват. Моята информация е, че Люксембург не са проявили интерес да се включват сред учредителите. Другите имат свои проблеми, които, пак казвам, не е наша работа да илюстрираме, но е изключително тревожен знак, че България не е поканена. Това, което във вътрешен план мен лично ме безпокои, е, че повече от 2 месеца няма никакъв коментар. Оказва се, че тази изключително лоша оценка за нашето правителство, защото анализа, информацията, с която разполагаме, е, че това е знак на недоверие не към разузнавателната общност, а към правителството на България, и то с конкретните мотиви, че правителството не е в състояние да гарантира информационни масиви. НАП срива в приходната агенция, срива на търговския регистър. Преди това, знаете, преди 2 години френските медии месеци наред разследваха продажбата на български документи на самоличност така, на чуждестранни граждани. И цялата тази тревога на нашите европейски партньори за начина на управление, инструментариума, който се ползва в страната, рефлектира върху изолирането ни от тази платформа разузнавателна в Европа, което, подчертавам още веднъж, е много лош знак. И факта, че нито един народен представител не проявява интерес към мотивите да бъдем изолирани, нито един член на кабинет, аз лично имам впечатление, част от министрите още не са в час, ме кара да считам, че единственото решение в случая е президента незабавно да свиква консултативния съвет по национална сигурност и да бъде направен сериозен анализ какво наложи позицията на нашите европейски партньори, че ние нямаме място в тази... А защо трябва да имаме според вас място там? Първо, разузнавателната колегия беше инициирана от президента Макрон като европейски инструмент. Без да го формулира така ясно, европейски инструмент, който, знаете, че Франция също така настоява за изграждане на европейски армейски корпус. Тоест, позицията силна Европа без инструменти за защита, разузнавателни, контрразузнавателни, армейски, и това не е позиция само на Франция,
в една или друга степен отслабва Европа в очите на нашите партньори. Очевидно е, че Европа няма тази тежест, влияние, авторитет сред партньорите, на първо място Съединените щати, Китай, Русия. И от тази гледна точка, изграждането на общо европейски инструмент за обмен на информация, за анализ, за прогноза, за възпрепятстване на интервенции върху Европейския съюз, е повече от задължително и това е очевидно. А изолирането на тези пет държави всъщност е много тревожно. Пак казвам, въпроса на другите четири се е техен. Но България трябва да анализира какво доведе до там на нас да ни се каже, момчета, вие не сте за хола. Вие ще стоите в коридора, защото това е знак. Да, аз ви благодаря за тази оценка, която направихте, но в края на краищата може ли да се коригира според вас този отказ? Лично аз считам, че Гърция, пак казвам, говоря на базата на информация и анализ, Гърция до средата на следващата година ще бъде поканена. Гърция е една от петте държави, които в момента нямат статут на учредител и на член, а наблюдател, каквито сме и ние. Ако ние за това настоявам за консултативен съвет по национална сигурност, не анализираме чрез нашите институции проблемите, които имаме и които възпират участието ни в този престижен, без съмнение, формат, но и много важен от гледна точка на обмен на информация и анализ, няма как да преодолеем пречките, които сами сме си създали. Разбира се, част от тревогите на нашите партньори идват и от перманентен сблъсък на между президентството и правителството. До кога ще продължи това противопоставяне? Още първите искри, когато прехвъркнаха, ние от АБВ и аз лично съм казвал, че от това ще пострада обществото и държавата, институционализма в България. Защото ние внушаваме на обществото, че първите ни мъже, че институциите, които отговарят за социалната сигурност, за сигурността на страната, на границите ни, на живота и имуществото на българските граждани, са заети повече с себе си и да се карат помежду си, отколко с решаване на нашите проблеми. Затова винаги сме били, аз не говоря за последните три години, по принцип, междуинституционалният сблъсък винаги е носил лоши последствия за общество и държава. Затова колкото по-бързо първите ни мъже си преглътнат егото, разберат, че е важно да могат да кажат добър ден на другия, а не на себе си, когато се виждат в огледалото, толкова по-бързо ще излезем и от тази ситуация на перманентен сблъсък, който води до недоверие у нашите партньори. Добре, как функционира една политическа формация и структура като АБВ в така период на карантина и на извънредно положение? Тук не става дума само за АБВ. Да. Аз мисля, че е видно, че... Политическите партии, да речем. Политическите партии в момента са в изключително деликатно положение. Забраната за събиране на хора. Невъзможността или по-скоро спирането на участието им в някои от медиите. Защото какво са медиите? В момента 6-7 телевизии, всяка сутрин между 8 и 9 без 15, слушаме справката за нивото на река Дунав. Вече ограничиха до 8.30. Това е примерно, нещо, което смути половин България. Как така ще ни решат 15 минути да гледаме Годжи и Бери? Това е несериозно. Това, четем справката на нивото, ние с вас сме от поколението, което си спомня нивото на река Дунав. Да. И какво означава да изкараш Коско Джемите генерал с един лист ръце, ако му вземем очилата, ние няма да разберем кой е станал в България предното денонощие. Само часа промениха. Бюлетина за нивото на Дунав беше в 15, това е в 8. Сега е в 8 сутринта. Да. Обидно е да се прави по този начин. Другите страни също информират постоянно, но те информират по обичайния начин, чрез електронните медии, чрез информация, която излиза на сайта на правителството, чрез течащите по екраните на телевизиите, новинарски информационни емисии. Но по този начин, плюс това ние отидохме на едни много грозни решения. На Цветица е един от шефовете на... Че обикновено мерките, които са приети днес, утре могат да бъдат отхвърлени. Не чак утре. Да. Ние имахме случаи, когато министър Ананиев задължи да носим маски
на обяд и след обяд отмени забраната, защото нямало консенсус. После пак наложи забраната на маските, пак без да има консенсус. В събота затвориха пазарите преди празниците. В понеделник премиера Борисов с зоологически ентусиазъм обяви, че пазарите ги отваряме и това е една от мерките за разхлабване на режима. Защо ги затваряме в събота, като ги отваряме в понеделник? Сега следа с много голям интерес как ще отворим парковете и еднопосочното движение в парковете. Тази сутрин са отворени вече. Да, точно така е. Но ние предприемаме едни мерки, които сами по себе си са спорни. Разбира се ограничаването социалното, разбира се предпазните мерки, разбира се самоизолацията, бяха много важни на един етап. Но от един етап нататък те са дълбоко вредни за обществото. Никой не обяснява до ден днешен. Значи, казвам, имаме 1500 заболели. 300 е вече и няколко, да. Добре, да го общо. 1500 заболели, 50 от тях починали. Но от тези 50 починали, без да съм медик, смея да твърде, че от информацията сутрешната, която слушаме от четеца на лището, ми поне 3/4 от тях са над 75 годишна възраст и с придружаващи заболявания. Е, това повод ли е да се отиде на тези мерки? И второ, голямото престъпление на Мутафчийска и компания, един месец обясняваха на българските граждани, че не се налага масово тестване. От началото на месец март Световната здравна организация всеки ден в своите изявления казва тестване, тестване, тестване. Тестването е неразделна част от стратегията. На нас допреди две седмици ни се обясняваше, че не трябват масови тествания. Е, като започнаха масови тествания и от 5 заболявания на ден скочиха на 50 заболявания на ден. Не се управлява така кризисна ситуация. Такава управленска немощ е вредна. Много е сложно и другото така положение. Как да правим политика в кризисна ситуация? Аз точно това се опитах да кажа и вероятно недостатъчно аргументирано. Значи, от една страна сме забранили събирането на хора. Да. От друга страна, значи дневно имаме 40 минути на поява на щаба и обикновено около час и половина лични обращения на министър-председателя. Да. Тоест, оставям настрани, че включително Унгария, която беше толкова атакувана, един път седмично има парламентарен контрол, и там не се управлява с заповеди, какъвто е случая в нашата страна, а там се управлява с решение на правителството. Правителството, този цинизъм на министър-председателя да не отиде на инициирания парламентарен контрол, това е незаинтересованост от ситуацията в страната, незаинтересованост от българските граждани и това е част от внушаване на недоверие у нашите партньори. Министър-председателя казва, аз Народното събрание няма какво да отговарям. Меркел, преди да се осъществи онеден видеоконферентната връзка, отиде в парламента да поиска мандат. Италианският премиер, испанският премиер. При нас парламента вече в очите на Борисов е нищо. Да, преди малко обаче ще ви помоля да коментирате и едно изявление на пресцентъра на президентството. Президентът Румен Радев, цитирам дословно, е казал: необходим е публичен регистър за отчитане на харчените средства в борбата с корона-19 и да се забрани държавна финансова помощ за офшорни фирми. Категорично държавна финансова помощ за офшорни фирми трябва да бъде забранена. Ние това го казахме още преди месец. Категорично трябва да бъде забранена помощ за частни държавни компании, които си разпределят дивиденти. В такива условия разпределението на дивиденти, а всички ние да плащаме помощ за такава фирма, чието босове и собственици си разпределят дивиденти, е обидно. Разбира се, че тази мярка, публичен регистър на харчените средства, трябва да бъде не просто задължителна, а ежедневно да бъде контролирана. Защото като казват еднопосочно движение в парка, един приятел онзи ден ми вика, сега трябва да видим само на коя фирма ще възложат да очертая лентите. Нали, да. Тоест, нивото на недоверие у хората и липса на политически контрол е достигнало мерки, които водят само и единствено до шегички и гаври, без да си даваме сметка, че това са шегици самите господин нас. Господин Петков, защо решихте обаче да дарите маски за Йордания?
Не, ние сме закупили 1000 маски с да. Средства от колеги. Ще ги дарим в български читалища, ще ги дарим на български библиотеки и една част от тях ще дарим на нашата партньорска партия Послание в Йордания, защото считаме, че този начин на взаимна подкрепа, те също имат отношения, те също се ангажират с нас. Да. Аз днеска имах разговор с председателя на партията доктор Хасим. И считам, че в такива моменти е добре да си показваме общата солидарност, но да я показваме реално. Да я показваме чрез истинска ангажираност, а не да се замеряме. Тук ще дойдат няколко тона дарения, защото аз се мога да обявя, че ще дойдат 1000 дарения и да се окажат 1000 форми. Защото може би ще се появят и много публикации, защо не даряват маски на, така, на български институции, а на Йордания. Аз казвам, че първият акт е свързан с български читалища. Да. Защото за нас читалищната дейност е нещо, което ни е съхранило и е съхранило писмовността. И това е уникално. Няма го по света това явление читалище. Разбира се, и за това нашата загриженост. Постоянно даряваме книги. Ето сега маски е нещо, което е наша вътрешна дълбока убеденост. Ние не го правим спекулативно, ние го правим, защото убеждението ни е, че читалищата не са част от нашата история, а част от нашето бъдеще. Искам да ви попитам все пак като бивш министър на вътрешните работи, дали ще се справи министерството в цялата тази сложна ситуация? Няма ли да се изхъбят и изморят много хората, които работят там? Аз мисля, че една от грубите грешки, пак казвам, приветствам мерките, които доведоха до ограничения и до ограниченост в заболеваемостта в началото, но една от грубите грешки на премиера Борисов беше, че възложиха на МВР охраната на входно-изходните артерии на големите градове. Това трябваше да бъде възложено на армията. Защото какво направихме по този начин? Премиера Борисов каза на всички бандити: колеги, това, което мога да направя за вас, е да изкарам полицията от градовете и вътре. Никой не говори за кражбите на коли последния месец. Никой не говори за наркотиците последния месец. Прокрадна се в една от медиите информация за 3 банкомата разбити в един от областните ни центрове, буквално по на 100 метра един от друг, без да се крадат пари. Тоест това се прави нагло. То се прави от изрод човек, бандит, който отива да разбие, за да покаже: аз съм ненаказан, защото няма кой да ме хване. Полицаите пазят входа. И не е взимал нищо от него, примерно. И не е взимал нищо. Не, точно така е. Трите банкомата, никой не посегна върху парите, които са вътре. Това е когато не умееш да управляваш ресурси, а искаш да покажеш сила, искаш да покажеш власт. Това можеше да се свърши от армейските поделения и полицейските сили да бъдат в услуга на сигурността на гражданите и на тяхното имущество. Тези безумни нарушения на закона за движение по пътищата в градска среда. И особено последния трагичен случай с нашия колега. Вижте, трагедия, разбира се, но такива трагични случаи имаше няколко. Ние се фокусирахме върху този, защото става дума за популярна фигура. Аз ще позволя едно лично мнение и се надявам да бъда правилно разбран. Гледам загрижени членове на правителството, загрижени народни представители. Защо не се загрижиха за Милен, като го уволниха от 1-2-3 телевизии? Нека да не спекулираме с човешката трагедия и с човешката скръб, защото добива грозновати. Една от политическите партии казва: дайте да усилим наказанията за наркомани. Защо не ги усилихме за пияници? Защото техния евродепутат го хванаха пил. Значи не може законотворческата дейност да е немотивирана от цел слагане ясен, добър, полезен за обществото регламент, а от едно извършено тежко престъпление, от една човешка трагедия. На никой да не дава Господ и съболезнование на близките на господин Цветков, а не от принципни подбуди и съображения, че ние така като отиваме само на такива мерки, докъде ще стигнем. Как ще коментирате липсата на депутати в българския парламент? Вижте, това може да бъде обяснено, защото една част от европейските парламенти въведоха такъв режим, който да гарантира отстояние. Да. Лошото е, че в случай ръководството на Народното събрание не създаде условия и не намери решение парламента да работи в такива условия, когато има отстояние между
народните представители през съответния режим, в който работят парламентите в две трети от страните членки на Европейския съюз. Това или е интелектуална немощ и неспособност да се намери решение, или просто е желание да не работи парламента, да не се контролират средствата, за които президента Радев е направил своето обращение, да не се контролират мерките, които се взимат, да не се контролират резултатите от тях. Mm-hmm. И в крайна сметка да имаме възможността час и половина дневно да гледаме премиера, а в останалото време по 4-5 изяви на още някои глави нашите народници. Току-що стана известно, че ГЕРБ се решили да се регистрират сега за последното искане на БСП за България за извънредно заседание. Безмислен епизод обаче каза, че това Валери Симеонов. Аз не бих се нял да коментирам господин Симеонов, ако за него парламентаризма е безсмислен епизод и работа на парламента... Цитирам думите му. Да, разбирам ви. Аз не мога да ги коментирам, защото един депутат, като обяснява собственото си участие в парламентарния живот като част от безсмислен епизод, мисля, че тази му самооценка трябва да бъде видяна, чута от нашите сънародници. Даже ще допълня, че това било част от оперетата механично заяждане на госпожа Нинова. Ами вижте, има 240 народни представители, които би трябвало най-малкото да дадат мандат на министър-председателя преди всяко събиране на премиерите в Европейския съюз. Откакто Борисов е премиер, никога и по никакъв повод той не е отишъл с мандат. И може би да въпросите, които трябва да разисква с тях. Второ, ние имаме един въпрос, на който Борисов дължи отговор. Защо все още ние нямаме масово тестване? Пак казвам, това е престъпление на Мутафчийски, равнимо с случая Чернобил. И аз се надявам, че един ден ще имаме прокурор, който ще му потърси сметка. Единия от отговорите, който някой промърмори от щаба, няма, не можем да ги закупим сега. Как могат дарителите Пеевски и Домощиев да намерят тестове, правителството да не може да намери? Ми като не може правителството да намери, да каже, скъпи сънародници, ние сме некадърни да намерим тестове, mm-hmm. да дойдат тези, които могат, но да тестваме българския народ. И на финала на нашия разговор, според вас, надявате ли се, че господин Радев ще свика консултативния съвет, както вие предложихте? Иначе няма да получим отговор, защото отговор в случая трябва да го даде нашето разузнаване. Те трябва да имат ясна оценка на какво се дължи. Аз казах 4 от причините. Да. Неспособност на правителството да гарантира сигурността на информационните си масиви, двата масива регистъра и НАП, конфликта между институциите и продажбата на български документи за самоличност. И от тук нататък, вътре в консултативния съвет трябва да се намери общата воля, защото пред нашите партньори трябва да излезе България. Не ГЕРБ, не АБВ, не БСП, не ДПС. Трябва да излезе България със своя президент, своето правителство и със своя парламент. Смаян съм, още веднъж казвам, че 2 месеца този оглушителен шамар не тревожи никой в парламента и още в институциите. Ами да се надяваме, че нещата ще тръгнат в друга посока, но... Да се надяваме, иначе ако България продължи да е изолирана от тази платформа за анализ и обмен на информация, ще бъде много лошо. Благодаря ви, господин Петков. Благодаря ви, Роман Петков, лидер на АБВ, гост на днешното издание на предаването. Сега е рекламният блок и непосредствено след него продължаваме от студиото.